Съм 452 и днес заснемаме клип на GTI, на GTI, не петицата. И тук съм с Tiger BG. Второто име. Другото ми име е Vin Diesel 2000. Ако го срещнете някъде, това е Tiger BG. Ако срещнете Tiger BG, това пак е той. Има две имена. Аре, кажи нещо, бе. Какво правите, хора? Да, баси, какво каза? Слизай от колата, бе. Хесо, ям бързо! Така, браво. Сигурен ли си? Не съм го написал както трябва. Спокойно, вчера се изкарам. И да се удръпнете тук. Готово. Назад давай. Тя скачи горе на улицата. Red Country, червена природа, хора. Опа! Не, обърнах се. Качи се горе вече. Обаче хубавите колички. Това явно е хубавата GTI-ка. Нали? Взимай! Този там не е обърнатия, тръгна си. Нищо, ще мерим още един. Ето я взимам. Мерцедеса, бе! Не! Гръмваш. Нищо, сега дай на мене. Не, Аре! Спокойно. Човек 2 минути стана клипа и ти вече умрял. Баси. Какво правиш, не знам. Сега чакаме. Хора, това беше... Така беше просто от началото, да видите. Защото тая е друга GTI-ка. Сега спираме на пауза, докато се заради. И ето ни зарадини. Какво си намерихме тук? Взимай, бе, взимай. Бе. Чакайте, извинете. Спирайте като радио. БМВ, човек, има при тебе, ама е тъп. Изключих. Да взема ли БМВ-то или? Не го вземай. Дай газ. Дай газ. Ще отидем да купим къща, искаш ли? Може. И после отиваме към полицията. Не се знае. Там при тебе има една. Аз съм към нея. Окей. Отивай си към нея. Отивай си към нея. Отивай си към нея. Отивай Чай да си оправя колата, че тези хора ще кажат какъв то къде идва да ни купува къщата. Той е бедняк сигурно. Откраднал я и колата. То така си беше. Нали? Сега не мога да го кажат. Хубаво гаражче. Айде. Сещаш ли се как беше кома? С какво беше? Тап. Контрол. Контрол беше. Днес. Купи ли? Чакам да ми изпита. С контрол си купуваш, че казвам ти. Не трябва да дойда. Тап. Ето. Тап с тап. Да. Трябва да отидеш на правилното място. Да, просто. Да ходим за джипки. Спокойно, бе. Ето. Има ли нещо в гардероба? Да. Последното. Не, бе. Влез. Долу. Да. Не, бе. Защо не ходим
Обърка го, чакай. Обърка го. Ето, пак. След малко искаш ли на магазин да ходим? Окей. Давай, бинко. Абе, тук няма Нещо дрехи. става. Не, няма дрехи. Отиваме в магазина. Там имаме. Иначе преди бинкото беше така погасити. Сефваш ли? Тук. Yes. Ок. И готово. Гледай какво ска. Заклата ти я нема. Спокойно. Та GTA е много бавно зарежда. Какво много ни пука. Всеки. Нали е яка? Да. Ти. Взимай. Избягам. Колата избяга. Кой казал? По-скоро бяга. В тебе. Махи се. Да оставим ли песента или? Аз мога да го изключа. Опа. Хесо ям. Кила. Откъде знаеш, че 100 кила? Прилича ми на нея. И за малко спираме на пауза. Гледай са, гледай. Ама вчера се разкарам от тея. Нали знаеш, че пуснах клипа? Защо, бе? Разкарах се. Хриси. И хора, извинете за прекъсването. И хора, мисля това да е края на този епизод. Очаквайте още от нас. И това е края. Довиждане. Ще се върнем с още. Айде!